What's up? Здравейте, здравейте, приятели! Как сте? Добре ли сте? Аз съм много добре. Мерси. Знам, че има хора, които искат да знаят, ако аз съм добре. Аз съм супер. И за хора, които са нови в моят канал, добре дошли в канал най-хубав на света. Аз съм Габриел, момче най-хубав на света. И за хора, които са нови, не забравяйте да се абонирайте в моят канал, да споделите, да даде лайк, да коментирам. Какво? Можеш да споделиш на приятели, дядо, баща, майка, родител. Всичко, което искаш да споделиш, можеш да споделиш. И днес ще реагирам Прея. Да, Прея. Не я познавам, е моята първа път. Има някой, който ми предложи, когато аз отидох да търся нещата за нея, аз видях, че тя беше в една програма за талант, не знам ако е американ, идо от България или американ търси талант, нещо такова, сега не помня. И затова аз реших да реагирам нея. И когато аз видях видеото на нея на този програм и много ме хареса, тя пе много добре, сега искам да я знаем. И сега, докато тя вече е известна, не знам ако тя е известна. Да, има хора, които ме предложат, но не знам ако тя вече е много известна тук. Е моята първа път да чуя за нея. И хайде да гледа, аз много искам да слушам. Кажете с мен, play! Песен Пожар, много хубав, вече започна да ми харесва и според мен това е песен за дискотека, да. Вайб е нещо за дискотека, мисля тази песен в дискотека, ако дискотека беше отворен, сега да бъде по-добре, но сега е отворен, няма дискотека, няма нищо, но лей! Bomba vibe. Играй.
Nisi i Много хубава песен. Чакай, на видеото, което аз видях, който тя беше в един програм за талант, сега не помня. Сега тя е много различна. Колко... Аз не видях колко години беше този видео, но трябва да провери този видео, ако има колко... Вече е мина колко години, защото тя тук е много различна. От тази жена, която беше на тази програма за талант. Не знам, ако бяха збора, какво искам да кажа. Да, тук тя изглежда много различно. Да. Колко време вече мина? Аз трябва да чакам, аз трябва да видя колко време мина. А после ще търся този видео, за да видя. Но ще говоря сега за песен. Песен много хубав. Песен за дискотека, да, този песен е за дискотека, за балада, да, много хубав, вайб, много супер и Прея има хубав глас, много красиво срещу. Видеото, да, видеото хубав срещу, не мога да кажа 100%, но беше много хубав срещу. Аз по принцип съм така, когато песен много ми хареса, нямам много неща за да кажа. Когато песен е добре, няма много неща да кажа и много хубав. Кой иска да има повече информация за нея, може да отиде в неговата Instagram, видеото в YouTube. Поред мен песен много хубав и много ме хареса. И мисля за днес всичко. Моля ви, абонирайте се в моят канал, поделите, дайте лайк и коментирайте. И за днес всичко. Чао!